скълчена курка, с която преде почти през цялото време. Външният вид на песниците е подчертан от страшните маски и неизменните гърбици, които носят. Аплодисменти за родиния се нов живот! И понеже широколъчени са хора благоразположени, телевизия заснете късометражен документарен филм. Той е представен на световния преглед на фолклорните филми в град Дъблин, Ирландия и печели сребърен медал за България. Попинската въртяшка е заснета и във филм на Янко Янков "Признание" във връзка с 120 години от Априлското въстание. Съставата участва също така и от българско по българско. Фолклорният състав Попинци съществува повече от 40 години и пресъздава всички български традиции. Колегата казва, че тази жена е турбо. Ами всичките сме европейки, трябва да сме турбо. Даже инжекцион може да се. Това с червена глава на Елен, а червеното символизира берекета. Не, на акциз вие въпреки всичко се събирате парите в куфара, все пак ако ви обложат с акциз да имате. Ние после също ще дадем. Бъдете внимателни.